Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще правим Лъки Блок състезание с Лъки Блокчета от Марс. Точно така, добавили сме марсиански блокчета за днешният клип. Преди да започвам обаче, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако се роми в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че може да пазарувате в OZON.BG с промокодовете HEX21 и HEXPC21 с отстъпки там. Също така днес от 18.00 съм нажил във Facebook страницата ми, като ще започнем с игра, която не сме цъкали доста дълго време. А пък по-късно, както знаете, ще играем и ролплей. Друго нещо, което искам да ви кажа преди да започна, е, че няма да чувате останалите двама, именно Фокс и Трейка. Тъй като след някакъв си Windows апдейта имах проблем с звука и все още не е оправен и поради тази причина се наложи да махна на техните гласове, защото се чуваха леко казано отвратително. Постарал съм се да изрежа клипа достатъчно добре, така че да не се чурите какво се случва. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, Фокс, давай, първото блокче е твое. Отиваме на Марс! Злато. Панталон, марсиански панталон. Unlimited Ultimate. Така. Получих Ultimate Mars Pantalon Protection 10, Fire Protection 10 и Unbreaking, гледайте. И ми дава Макс Брони. Макс Брони ми дава. Фуй, това бе! Марсианска газ, брат. Това да не е пратня. Погледни му какво е голямо. Дърт. Не, няма да го взимам. Нали? А, бисквитки. О! Умри, Фокс, умри. А, гъби. Да беше умрял по-добре. О, каска, чакайте. Кристална каска, Night Vision ми дава. И Water Breathing. Така, Фокс, ти си. Още едно. Умри. За малко. Марсиански блокове? Емералд! Ти си Фоксче? Да, той си строя! Нищо? Това отпреди. Potion! Fight Potion! Fight 2 ми дава, нямам идея какво е това. А, Flight! Чай, аз не видях лъто. Мога да летя добре. Ябълки? Марсиански ябълки. Панталон. Mars Diamond Leggings. Дават ми Speed 3, брат. Яко, само че нямат протекшън. Реално не знам кое е по-добро. Нямам идея. Спокойно, ето, взех си. Мерси. Как си забравих храна, пък аз чай си ги наредя. Харесва ми на този мод, че не спамва 10 милиона неща и да ни пълни инвентара. Нищо! Дай. Гад, ама що няма стълба, бе? Бах ти ми зерниците. Давай, Фокс. Ябълки. И той. Нищо. Фокс, зарази ме. Нищо. Да. А, Фокс, твоите взе нищо. Чест. Конски брони. И диск с музика. Iron Set. Добре. Колко? Я, ела при мен, да го вида. Дай!
Моля! Чакай, аз не мога да го видя, бе! Къде е изчезна? Къде е изчезна? Къде е? Чакай! Не бе, некъде изчезна! Някъде изчезна! Изчезна! Изчезна, бе, човек, не в мен! Не в мен, бе! Ама не в мен! Искаш да ти споделя екран? Така, Терек, споделя му екран, стой. Стой, че Фокса... Еми аз ти го върнах, Фокс, казах ти. Гледаш ли? Гледаш ли? Давай, кой е наред? А, сега. Ти сериозно ли не видях как го фърлих? Аз го фърлих и те отида го вземе. Айде, чупя! Нищо! Терейк, давай! Терейк! За тебе! Абе, за тебе трябваше този блок, нищо. Давай, давай, изчупи, ще разменим реда. Нищо. Ай, Фокса получи също нещо. Я? Я, фърли да видим. Чай, бе, просто постави едно. Не, не мога да се поставя. Нямам идея какво е. Сигурно е крафтинг на нещо. Така, аз съм. Блокчета. Оф, грозно. Фокс, пак си ти? А, добре. Броня! Броня! Марс е десталт броня. Дава ми стренд и сатюрейшън. Абе, небето само на мен ли ми мига? Или това е заради найтвижена? Ох, това е заради найтвижена. А, и аз имам същите. Добре, аз съм. Така. Нищо. Се самоубия, си режа вените. Какво взе? Абе, а тука как да се кача са? Кошко! Аз ще го направя възможно. Опа. Така. Трейк, ти си. Гей, как си го зло... Добре, че си постри пътя! Няма го! Играта ти каза, не, ти няма да имаш път. Нищо. Така, мой ред е. Чакай! Wealth Traum Apple! Я? Мали, това ми даде 10 трилиарда... 10 трилиарда сърца. И ме направи невидим. И... всичко, брат. И паднах. И не ми бие фол демидж. И мога да летя. Мога да летя. Изи. Съм. Още ябълки. Марс е пал. Леле, аз станах Менделей. Така. Нищо. Добре. Фокс. Нищо. Радвам се. Все нищо да имаш. Меч ми трябва. Меч. Панталон. Обикновен даймонд. Имам каска, бе! Не съм се сложил. Така, подарък, Терейк. Фокса не заслужава. Гео как гледа и с този жаден скин. Давай. Риба. Пистолет, сешуар. Меч, меч, меч. Нищо. Оф. Обувки. Така. Бисквитки. Все бисквитки да получаваш. Potion! Момчета, имаме проблем. Ще видите на клипа. Potion-а ми е... три реда букви, които се сменяват постоянно. Обувки. И аз имам такъв панталон имам аз. Фокс? Нищо. Хи-хи-хи-хи. Саплинги.
Не, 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 не. А, уйдър! Не, какво е това? Строи сте нещо! Стана, бе! Спалва се, бе! Меч! Фокс, пасти да ядеш. Я ми го дай да го вида. Няма. Аре, чао, мога да летя. Чакай, чакай, чакай. Сега ще ти кажа колко има. 1 милион атака. 1 милион атака има. Емералди. Така, меч, меч, меч. Поушън. Леле, майко! Та полшънка е по-дълга от библията, бе. Брат, имам 5 полшъна, имам 5 полшъна, 5 различни полшъна имам. Ти си. Меч, като на Фокса. Ти си. Терек, дай ми това по-слабия. Аз ти дарох панталон, имай милост към мен. Така, добре, мерси. Ти си Фокс. Чук, чук. Я, извади го. Майко! Обикновени айрон бутушки. Давай. Полшън. То си стресе, ясно. Така. Давай бе, не бе, не бе спокоен, няма да изпадне, каквото се падна. Еми, аз ти казах. Ултимейт, Марс, лък. Дай, ти си Фокс последен. Меч. Майко мила. И познайте, шести вид поушън. Така, фъглите, имате 15 секунди да пиете и ядете. Така, почвам майко, вижте го Фокса. Рабин с желязо. Така. 3, 2, 1, 15 секунди сега. Давайте. Пет секунди. 3, 2, 1, бой! А, и на мене? Шляпайте се, давайте! Кой умря? Умри, бе! Yes, Фокс умря! Не! Трек, без да летиш! Ето, лето, мизерник! Аз печеля, аз печеля, аз печеля! Аз печеля, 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 печеля. То се върта, бе! Аз ти изярвах толкова неща, че ми стана лошо! Какво ми става с героя, бе? Човек, героя ми се движи налаво и надясно! Стой се, слагай. Диамантен меч. Така, яш пак и гълтай, каквото имаш. Така, Фок, ти се разкарай. Готов ли си? Само ти кажа, на мене скоростта на бой ми е да не казвам. Аз така ще убия. Успех! Фокс, ти с броните не мога да убиеш! Аз съм следър! Аз съм следър, брони! Аз съм гол, бе! Що съм гол, бе? Щупите ми броните! Еми, мисля, че се знае кой е победител. До тук ще приключвам днешният епизод, надявам се да ви е харесал, най-накрая спечелих Lucky Box, не мога да повярвам. Ако епизодът ви е харесал, искате още такива, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието.
И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!